убия ти, не мога да убиш. Не бе, не го струвай. Само един на бе, двама един. Кой това бе? Ръчка мамид бе! Аз ти кажа, че ти не е за тебе бе. Абе, човек ти луте си. Бето е чувства идиоти, ела ти на бе бе. Дим го боб, дим. Ама не, ти само стрелят и аз пикам и той чака. Аз се седи. Брат, ела ти на бе бе. Брат, те седят на наша база. Green, what are you doing, man? Come on, go away. Брат, ви защо? Не мога да разбера защо целият отбор седи в тия база и... Да. Седят и чакат да умра ли, не знам. Ванка, фали ти тръгна бе да сме. Аз тръгвам първи от тия база и направо изкача маняка с CMP9-ката топ. Не се ме убива, брат. На рапа, кафа, изкача Зон ли? маняка. Браво. Дон. Не, Даркен, майка ти ще еба, честно ти казвам. Мотосарчер бе, без мотосарчер бе. Влезе тапанара. Той е поизън, между другото. Да, аз го, дай. Ти го такова, ще ти кажа. Дръжте ги там, защото ако не е, че се обърнеш за мен. Да, спокойно, ще не кайтваш. Изобщо не кай това мърт. Даркен, мама ти е ева. Добре, дай ще го убия, да че го правиш, брат? Тук дръпвам хелтки, хеме. Хелтки, бе, брат. Хелтки пари. Оле, те го переобохнаха. Не ма переобухнаха, ама... Много му бъркат в момента. На много места. Тук съм... аз съм тук, хеме с тебе съм, брата, бе, бягай! Ето заедно, момчета. Какво се сменя? Двете мъжи. Защо умряме, брат? Брат, хеме. Брат, как хайт нас сега, бе? Брат, да беше държал 5 секунди. Какво 5 секунди, бе? Той Дарка ма тролна, бе, брат. Почвам по дърветата. Някой да ма чакай, аз имам гапо. Аз не мисля, че честно трябва да го обвиняваш, безпочим. Да си бе майката. Мръсня кък. Аре, акшера, трябва някой да хитне бриора, брат. Че не знаят тия глупачи как. Как се прави този бриор? Ясно знам. Майко! Нали викаш и слагаш ефекти и ботълки? Да. И колко Ела да ме покажеш. После не знам, чакаш. Ела да ме покажеш. Тия глупачи не могат, Данито и това са мъчиха и аз съм... Гледаха ме... Не мога да ги трансфери, не знам. Де да ги знам какво правят? Абе, Ордай, не мога ги трансфери. Не. Мъчих му се половин час, виж да става. Ева, момче ти дева. Сега гледай кашера ще го прави за секунди. Мога ли да ми покажеш? Не мога. Как се прави? Сега кашера къде го прави, аз не знам. Шонка, давай. Виж какво е не наред на машината. Опре. Чуле, Шонка, опре машината. Да бе. Абе, не си правя тази, брат, сериозно съм. И виж колко крапълк имаш тебе, верно? Че аз отида ти дарах. Ние, брат, мъчихме се половин час да го оправим, не става. Добре. Просто ти явно си разбираш техниката. Да, знам. Оттурена майка. Не, брат, сериозно има кмет. Така, ще... F, leave... Удрей. Да го правя ли аз? Дай ти ги умри, брат. Да го правя ли? Дай ти ги умри. Давай, ако можеш. Идвам. Отвори, Добре, добре, бе. Отвори си, бе. Аз съм, Отвори бе. си. Къде? Джиза трапа! Трапа скочи! Брат, стига, бе. Това не е Дарка. Дарка, какво правиш, Дарка? Откопай отдолу, ки отвориме. Баннаха му. Ще не може да не отиша. Бригант. Къде пизда? Мокни, бе, кълтък. Аре, давай. Лагна! Значи, Саше, много внимай как му говориш на Дарка, ясно ли ти? Няма, знам, се скри някъде. Ще му викаш тате Стефане. Това, че той те е накарал тебе да му викаш така, аз не му викам мълник. Му викаш тате Стефане, бе. Вкарай го на куда, бе! Аре!
Аз го измотах, майка му Майка ти ще и бати бяла курвишка. Не знам, че си. Дърпал. То дебеле пак се спърде. Кой беше? Нека да го Чакай, го... Твърде малка чурка. На това курс го направи по-голяма купале. Че да бли... Задна. Момчета, къде ще помагайте на нашия бар? Умря. То ще фута му на бе. Чакай, това ще да плей. Pidaras. Not ever say that. What? Do not ever say that to me. Why? You realize why I'm? You are gay? Oh my god. No. I'm the face of HCF, bro. Oh my god. I'm the emperor of HCF, bro. Oh Why my is god. he lying? I'm the I'm ambassador. face. Okay, I'm the okay. ambassador of HCF. I'm the Okay, president I of drop the it. set. I drop the set. I drop the set. I need I to drop the set. One, I drop Richard, the Richard. set. I drop chat. I drop chat. I drop chat. I need to. Yo, bonus kid, bonus Thank kid. How many Bro, hearts? they have How many fucking hearts? Simo How in many hearts? bed. Get in their bed. I don't give a fuck. I have the Bro, diamonds. Simo is the goat. Yeah, Simo is the goat. Yeah, for sure. Bro, I can't hit him. Oh my god. Yeah, he had 80 hits from 0 pots last fight. Bro, I'm the goat. I'm the goat. I'm killing everybody. Oh, il est retardé comme ça. Bro. Yeah, but he fell to you. What is he So many doing? damage. Yeah, this guy is pretty. Il me fait la bug. He played in Gucci. He big encore? My mom's, he was good back then. Yeah, it was good. Yeah, Mort, là. for Il est sure. mort? Ouais, je suis mort là. Non, il est mort, voilà. Pas de toi, pitié. Pas de toi, pas de toi. Oh my god. Bro, can y'all kid snipe? Like, do something, bro. Bro, I destroyed nigga. Are you AFK or what? Is our team No. AFK? Yeah, I feel like we're an No. AFK, like actually. Yeah, I feel like we have an AFK. Bulgaria. Примера Боло. Мирало. Don't. 3B, пидорас. Lol, chicken cook. Пипи. Nice, A clear. Планк, пидорас, планк, пидорас. сказала, что 3B, блядь? Shut up, you Russian, okay? Yeah, go. Semi. Go full range? Semi range. Okay. Ебать, ты пикаешь, конечно, Go range or go home. Okay, you see? Look, watch me. Go die and look at me. Go die and watch me. Bro, Go spin. die, go die, you can look at me. Okay. Nice. Go purple. Give me the deagle, give me the I- deagle. Give you molly. Give me and the you deagle, die. give me the deagle. Bro, you really cheating? Oh my god. One city, right? Oh! Fast. Bro, why you cheat? Tell me. Фонтан. Where bomb? Oh my god. Are you real? I'm so sorry.